Това нещо въобще не работи. Грим продукти, които не стават за нищо. Буквално си фърляте парите на вятъра. Първо започвам именно с фиксатора за грим на L'Oreal, който не прави абсолютно нищо. Пише, че трябва да ви издържи грима цели 36 часа. Това въобще не е вярно. Една опаковка струва 20 лева. Това са пълни пари на вятъра. На всичко отгоре мирише все едно си пръскате лак за коса. Едно към едно усещането, нито задържа грим, лицето ви се омазнява както по принцип, размазва си се, просто абсолютно никакъв ефект. Номер 2 е ето този много популярен гел за вежди на Essence, който струва 5 лева, да кажем, че горе-долу ще прежаля 5 лева, обаче този гел за вежди не прави абсолютно нищо. Първо, консистенцията му е супер водна, в смисъл все едно слагам вода на веждите, не фиксира веждите по абсолютно никакъв начин, лъщят се, едно съм си сложила вода. В смисъл, много е зле. И не на последно място, фондите ни под формата на пудра. Аз наистина не знам кой го е измислил това нещо. Дори да имате супер мазна кожа, това нещо ще ви накара кожата да изглежда толкова суха, гадна, подчертава абсолютно всякакви несъвършенства. Няма никакво покритие, толкова седи на петна. Пишете ми в коментарите дали вие сте тествали някои от тези продукти и ми споделете вашето мнение.